Здравейте! Как ни въздействат хората, които не са на физическо ниво близо до нас? И тук е без значение дали те са живи или не са живи, наши роднини, близки, приятели. Има една дистанция, едно отдалечаване. Тези хора, които не ги виждаме, които не са близко до нас. Как ни въздействат? Има огромно въздействие, разбира се. Включително има и въздействие на хора, които са починали наши близки роднини. Най-важното е да разберем, че когато имаме отношение с тях, когато сме ги виждали, когато по един или друг начин ние сме разговаряли с тях, или съдбата ни ги е предоставила като възможност да комуникираме, да контактуваме, или още повече ние да се огледаме в тях като огледал, това означава, че ние имаме връзка с тези хора. Щом имаме тази връзка, имаме тази комуникация, чули сме се един път, разговаряли сме се, това означава, че на ниво душа ние имаме програма, която изпълняваме. Това означава, че ако не сме изпълнили програмата или не сме направили правилната комуникация, означава, че може да имаме въздействие енергийно или на физическо ниво и това всъщност на физическо ниво да се отразява върху нашето тяло. Може да се получи блокажи в краката. Кога се получават блокажите в краката? Когато имаме неизяснени неща с нашите роднини. Ако имаме някакви неизяснени имотни завръзвания, имотни, да кажем, отношения с раздаване на парцели земя, на имоти, апартаменти, сестри, братя. Това означава, че е много вероятно човекът, даже да се намира в чужбина, даже да е в близост до нас, даже и вече да не е на физическо ниво, ако има неизяснени ситуации, това означава, че имаме някакво привързване. Краката отговарят за роднинските взаимоотношения, за ходенето, вървенето. Много често хората биха могли да получат блокажи в краката, в коленете, в това да не могат да мръднат от едно място, да не могат да станат от едно място, само поради причината, че нямат добри взаимоотношения или че не са си изчистили взаимоотношенията с тези роднини, приятели, близки. Затова решението е да си дигнем един телефон, да оправим нашите взаимоотношения, да кажем кой какви претенции има. Защото ако, примерно, да кажем, че ние сме пострадали от дадена сделка или от даден имот, ние сме ощетени, така да се каже, проблемът ще е в нас. Защо? Защото това нещо не сме го заявили. Вселената ни приема като един вид като потисник. Обаче вече потисника е на нас самите. Така че проблемът пак е в нас и ние трябва да го решиме. Как? Когато се обадиме, когато кажем, когато в менталното пространство спреме да се чувстваме като потисник, спреме да се чувстваме като жертва. Хубаво е да имаме добри взаимоотношения с нашите приятели, познати, с нашите роднини, с нашите близки, за да може да се махнат блокажите от физическото ни тяло. Включително с това да не може да ходиме, включително с болки в тялото. Като един пример давам белите дробове. Те отговарят за тъгата, за тревожността. Защото ако в нас има тъга от това, че имаме недобри взаимодействия, неизяснени ситуации с нашите близки роднини, тогава много вероятно е ние да почваме да кашляме, да прибегнем до това да искаме повече кислород. А това е една програма, с която ние започваме да палиме цигари, да се потискаме, да не изказваме това, което всъщност е вътре в нас. И така по този начин тялото ни ще се опитва да компенсира. Това беше най-важното, което исках да ви кажа за тези взаимоотношения, за роднинските взаимоотношения, защото те понякога пречат изключително много. Родовата карма, родовите програми са много силни. Хубаво е човек да влезне с яснота, с мисъл за това да ги изчисти на физическо ниво, на емоционално, на ментално, на духовно. Даже нашия близък да не е вече сред живите, на ментално ниво, в духовността имаш там подпечатък за случващо се събитие. Така че затваряме си очите, срещаме се с нашия близък, роднина, който вече не е в този свят и изчистваме
ментално нещата. Това беше упражнението, с което може да си помогнем, когато имаме такива блокажи. Защо? Защото тялото ни компенсира, но то не може да компенсира вечно. Чао! Бъдете здрави! До нови срещи!